Днес ще говорим за това как графичният дизайн, уеб дизайнът и печатната реклама могат да изградят силна визуална идентичност и да помогнат на един бранд да се открои на пазара. Нищо не казва по-ясно. Това сме ние от въздействащия дизайн. Той е основата на уеб присъствието, рекламните визии и всички материали, които превръщат една идея в разпознаваема марка. Когато дизайнът е автентичен и говори на езика на аудиторията, брандът не просто присъства, а оставя трайна следа. Защо това е важно? Защото живеем в свят пълен с реклами и съдържание. Конкуренцията е огромна, а вниманието на хората е ограничено. Успяват онези брандове, които комуникират ясно и въздействащо чрез своите визии. Качественият графичен дизайн не е разход, а инвестиция. Той създава първото впечатление, задържа вниманието и води потребителя към действие. А когато визуалната идентичност е последователна, тя изгражда доверие и лоялност. Ефектът е многостранен. Красивият дизайн създава хармония и подобрява потребителското преживяване. Логото, цветовете и стилът оформят лицето на бранда и го правят разпознаваем. Визуално съдържание като банери и постове повишава ангажираността и стимулира взаимодействия, а чрез правилен подбор на цветове и форми, дизайнът въздейства и на емоциите. Може да внуши енергия, спокойствие или доверие. Графичният дизайн е важен не само онлайн, но и офлайн. Визитки, опаковки, постери и билбордове. Всяка визуална точка на контакт изгражда цялостното усещане за марката. В крайна сметка, ефективният дизайн превръща потребителя от обикновен наблюдател в активен участник в историята на бранда. Пишете ни в социалните мрежи или се свържете с нас чрез формата за контакт на нашия уебсайт и нека заедно създадем силна визуална идентичност за вашия бранд.